Здравейте, приятели! Днес предстои да видите обзорния филм, който направихме за деветото издание на Националния шампионат по фолклор Еврофолк, който се проведе в Велико Търново едновременно с 22-то издание на Балкан Фолк и третото издание на Световната купа по фолклор. Трите музикални форума се проведоха в Велико Търново от 10 до 20 май. В тях общо взеха участие 250 колектива. 80 от тях се включиха в програмата на Националния шампионат. В следващите минути ще видите кои са формациите, които бяха отличени с златни медали, които получиха и номинации за голямата награда Златен Орфей на музикалния форум. Гледайте! Тук в град Велико Търново. Първо да кажете как сте. Благодаря, чувствам се добре. На Еврофолк в Хисара сме били, в Поморие, в Несебър сме били. Всякъде сме се представили достойно. В Търново не бяхме идвали с този състав. Идвал съм тук само с капитан Петко Войвода няколко пъти тогава на времето. Та, с нашите състави сега за първ път идем в Велико Търново. Защо направихте този избор? За да покажем качество на пеене и да заслужим евентуално наградата, която предоставя шампионата. От дълги години участваме във вашите формати, но никога не сме вземали участие специално в националния шампионат и затова решихме, че тази година ще започнат нашите участия от старопрестолната столица Търново. Танцуваме тук. Какво ви доведе? Предишните фестивали, в които сме участвали, Европейския шампионат по фолклор и Световния шампионат също. И наградите, които получаваме, емоцията, абсолютно всичко. Бяхме миналата година на Кита и останахме страшно доволни и очаровани. Затова решихме, че трябва да дойдем и тук. Защо решихте да се включите и в трите форма, състезателния характер е доста засилен? Защото това са все нови неща, за ново трудвърлихме, за да ги покажем тук.
Добър вечер, скъпи участници, уважаема публика, уважаемо жури и гости. Започва официалното откриване на 22-я Старопланински събор Балкан Фолк и провежданите едновременно с него 9-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк и третото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2018. Време е, уважаеми дами и господа, да представя и официалните лица на сцената. Господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и председател на Старопланински събор Балкан Фолк. Господин Георги Чукуров, организатор дирекция култура, туризъм и международни дейности в община Велико Търново. Ще ви представя и журиращата комисия. Тя е в състав. Маестро Георги Янков, музикант и диригент. Маестро академик Михаил Дюлгеров, фолклорист, диригент и почетен гражданин на Велико Търново, носител на Златна лира за високи художествени постижения. Госпожа Миглена Хаджи Пенчева, музикален педагог. Маестро академик Иван Данчев, диригент и композитор. Господин Валентин Халваджиев, хореограф. Към журиращата комисия ще бъде господин Райчо Димитров, хореограф. Скъпи гости, позволете ми да ви поднеса поздравленията от името на господин Даниел Панов, кмет на община Велико Търново и председател на Съюза на общините в Република България. Уважаеми организатори и гости, за мен е чест и с огромно удоволствие ви приветствам с добре дошли в старопрестолния Търновград, люлка на древната култура и българската историческа памет. Пожелавам на всички участници, художествени ръководители и културни дейци да бъдат здрави най-вече. Нека престоят на всички в град Велико Търново бъде изживян по най-прекрасния начин и остане вълнуващ спомен, който да ви връща отново тук. На добър час! Уважаеми скъпи участници, уважаеми гости, уважаеми господин Чукуров, уважаемо жури, искам да благодаря на всички участници, че успяха да намерят време и сили да участват на 22-я Старопланински събор Балкан Фолк, както и в Националния шампионат и Световната купа по фолклор. Искам да изразя своето огромно уважение към всички, които пазят фолклора. Обявявам официално за открити 22-я Старопланински събор Балкан Фолк, 9-я Национален шампионат по фолклор и 3-та Световна купа по фолклор. Да ви се честити и успех на всички участници. Благодарим, господин Никол. Уважаема публика, след всичко, което видяхме и чухме до тук, имам удоволствието да обявя, че тази година Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ става част от международната инициатива Розите на България, организирана от Министерство на образованието и науката. Тя е посветена на 11 май, Деня на светите братя Кирил и Методий. Целта е да се обединят хиляди българи, живеещи в България и зад граница. В днешния ден българи от 25 държави на 6 континента танцуват българско хоро. Зачитам накратко част от официалния отговор на Министерството на образованието и науката относно подкрепата на ЕАФ към инициативата. Приемете поздравите и подкрепата на госпожа Наталия Михалевска, директор на дирекция Образование на българите зад граница и училищна мрежа, за предложението ви да се присъедините към инициативата на Министерството на образованието и науката Розите на България –
Ще се радваме да се включите и да популяризирате събитието. Поздрави и пожелания за успешно провеждане на фестивалите! Ли усещането, че българският дух като че ли се завръща? Много събори, много фестивали има вече в България, клубове за народни хора. И аз съм забелязвал, защото ние въртим се на родопския фолклор отиваме. Търсим забравени песни, които рядко се пеят, защото ние сме група за изворно народно творчество. Да, харесваме и съм доволна, че ги има тези фестивали и събори. Работите предимно с деца. Колко е важно в едно село, в един град, децата да познават фолклора си? Според мен е много важно. Има желаещи да танцуват, което е радостно. Не е само танцовия състав фолклорна жараба, към читаещото има и клуб за народни танци, който е от над 18 години. С тях също участваме. Имаме с какво да се гордеем с тия млади хора, защото показват изкуство, което наистина говори, че и младите хора могат да се обърнат към фолклора на България и да го защитават със своето участие. Какво би казала сега на младите хора на България? Да опитат от народната песен, да опитат от нейната сладост. Тя може да те изгради като личност и като човек. Традицията е жива, когато се поддържа и когато се обогатява. Какъв е интересът на децата към обичаите, към фолклора като цяло, когато им предлагате такъв материал? Знаете ли, децата наистина им е интересно. В нашия театър имаме много старинни предмети. Те обичат да играят. След репетиции обичат да се докоснат до предметите и да играят с тях. До нощвити, до буталката с мляко. Българският дух никога не е изчезвал. Просто имаше едни години, в които беше много трудно поради липса на средства и може би поради интерес към други жанрове, но българският дух си е тук и адмирирам всички колеги, които го съхраняват и които го предават във вида, в който трябва да бъде качван на сцена.
хубаво, това е така най-голямата награда, която печелиме до сега. Всички са много щастливи от факта. Аз като ръководител съм така най-щастливия от всички, защото положихме доста труд, за да дойдем тук. Подготвихме се така много добре. Постоянно бяха ангажирани, за което в момента е резултата всъщност. И всички сме много щастливи от факта. Съставът е създаден 2004 година. Даже тук има от още от създаването на състава, момчета и момичета. И вече 13 години така се опитваме да съхраняваме фолклора най-вече и така да покажем нашите възможности. Какъв е интересът в Сандански към народните танци? В момента е голям интерес и най-вече и от по-малките дечица вече се връщат към залите. Така преди 4-5 години си направихме един експеримент и ги взехме от по-мънички 5 години, 4 години и половина и също се оказа, че ефектът е доста добър и има много желаещи. Състава в момента е от 180 деца, които са на 4 възрастови групи, от 5 до 18. Това е най-големият състав. Те са от 8 до 12 клас, имаме и студенти и така. И пример за по-малките. И пример най-вече за по-малките и така те се стараят всъщност за този пример. Първите ни два танца бяха Тъпани и Полох от Пирина. Те са си типично от нашия си край, Пиринска фолклорна област. А третия ни танц беше Шопски танц. Миналата година ходихме в Русия, в град Брянск, в Полша сме ходили, Албания, Гърция, Македония. И се надяваме да продължаваме след така напред и други държави всъщност. Пожелавам ви успехи в крайното класиране на шампионата. До нови срещи, нека сега да чуя как се радвате. Тази награда. Много добре и много сме доволни. Емоцията е голяма. Ние сме от село Лебница, община Сандански, окръг Благоевград. Нашето читалище е регистрирано още през 1956 година. Обаче представяме за 20 години, може би, и сега пак 2008 година ние го пререгистрираме читалището и почваме много силна фолклорна дейност. Много силна. И се явяваме на всеки фестивал, отиваме и винаги получаваме призови места. Защо? С какво си го обяснявате? Какво е интересното, специфичното на вашия репертуар? Аз си го обяснявам с уникалните, автентични гласове и песни, които жените имат и са съхранили от времето. Нашите песни са бавни песни, оригинални от едно време. Ние сме ги научили от нашите баби, майки и ги пеем по същия начин.
Влачим малко, обаче двугласово пеене имаме ние. Тоя костюм е бил момински костюм. Белите ни саи са, момите са ги носили едно време. А обаче сега ние ги носим, имаме и черни костюм, имаме и бял костюм. Възрастните са носили черния вариант. Черния вариант. А момичетата ето тия. Това се носи. Но сега... Омъжи момичето, облича черната носия. Да. Павтите? Павтите са оригинални, но ние малко сме ги избелили, иначе са оригинални. Винаги са носили павтите като накид на бялата сая. А на черните саи са носили ето такива рихте и синджирка. Кога се получават павтите? Кой ги дава? А, павтите като са жени... Невестата, трябва да има павти. Трябва да има. Откъде са ги вземали? Имало ли майстори във вашия край? Да, имало, произвеждали са златари. Това са от сребро. От сребро са. И всека невеста, като се ожени, свекър и поръчва павти, рехте и синджирка. Това непременно трябва да го има. И така. В миналото, нали, синджирките, рехтетата, дето тя казва, са били с златни парички. С жълтици. И по това се е гледало колко богати са, да, родителите. Здравейте, момичета! Здравейте! Здравейте! Радваме се, че сме тук. Много ни е приятно. Ето, свърши вече и конкурсната програма и виждате. Наистина, трудът е преди всичко. С много любов към музиката, с много настроение към това, което правим и това, което трябва да усети публиката, опитваме се да го предадем по най-добрия начин. И добрия подбор на песните. Разбира се, и с такива хора, творци, с които работим, като Димитър Ангелов от Асеновград, това е резултата. Триозвън е създадено 2005 година. Като вокално трио, което започна да изпълнява песни в жанра на забавната песен, шлагерната песен, малко стари градски песни. Но решихме, че за нас този един жанр е недостатъчен. И затова сега просто не мога да изброя езиците, на които пеем, жанровете, в които пеем. Ако решим да запеем, може да не спираме 3-4 часа само песни.
Така че пеем на някъде на 10 езика вече. Имаме няколко турнета в чужбина, специално тази година. Иначе в годините назад също може да се похвалим с стъпване на международна сцена, но сякаш най-ярко е този спомен, който е от Марокко. И малко след Марокко и Гърция, но за Марокко друга култура, други хора. Пожелавам на всеки да отиде в тази дестинация, а особено когато е свързано и посещението с песен, музиката сближава хората, музиката, танците, това е. А тя ми била комшика, а тя ми била комшика, по дворка ходя, виждам я, на прака стъпам дома ми. Ой, дено, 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 треба едно вретено. Ой, дено, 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 треба едно вретено. Какво е Еврофолк за вас? Една ретро усмивка, първо да кажа, защото спомените, клиповите, които имаме, благодарение на вашия страхотен екип, това са първите ни най-сантиментални спомени. И толкова често, вече знам, че се въртят навсякъде, хората ги обичат, толкова често и ние си ги спомняме. Една въздишка към миналото, но и надежда към бъдещето. Чимайка й отишла на воденица, чимайка й отишла на воденица, на воденица, суто макаре, там на некопот, макаре да падне, макаре да падне, майка да забави, за да се полюбя, господи Евгений, господи Евгений, су заключери, зън, зън, гангене, зън, байовата, хоп, хоп, момите, байовите, зън, зън, гангене, зън, байовата, хоп, хоп, момите, байовите. Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ят Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. И през 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-то издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте!
че майка й отишла на воденица, че майка й отишла на воденица, на воденица, куто макаре, там на небо, макаре да падне, макаре да падне, майката забави, за да се полюбя, господи Евгений, господи Евгений, си заключери, зън, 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 гире, зън, байовата, топро, момите, байовите, зън, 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 гире, зън, байовата, топро, момите, байовите. Yeah.
бързайте да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com.